Jones Simpson. Vediamo. Three points guns up, ok? Yes, now he's ok. Ok. Какъв трябва да резултат си? Още, тя иска още три точки да свалим, обаче аз не съм много сигурен. При мен ги дава. Виса! Как си да човеки? Виж, рамките на част от секунда. Давай, пускай. Старт.